Татко, дойде едно момче, Естебан. Искам ти да го тренираш. Тогава се заемам аз. Елена! Утре започваме отрано. Не си се качвал на мотор до сега. Ела, ще ти покажа нещо. Хвани ми ръката. Хвани ме за кръсти се дръж здраво. Допускаш грешка, момиче. Естебан е специален. Той иска да довърши започнатото от баща си. Той ще бъде шампион, знам. Аз ще бъда шампион. Той ще ми диша прахта. Приятно ми е да съм тук. Приятно ми е с теб. От утре почваш да бачкаш и да се издържаш сам. Ясно ли ти е? Искаш ли да разбереш защо уволниха господин Маринов? Естебан, ти цял сезон ли ще седиш тук?